София има няколко сарачи. Няма наплив хората да искат да имат, да кажем, да се дипломират по даден занаят, тъй като законите в държавата позволяват да се отварят работилници, без да се иска документ за правоспособност. Сарачеството е първо като потомствен семеен занаят. Моя баща, чичо ми, който е 10 години по-голям от баща ми, са известни в миналото майстори в София, имали са работилници на Нишка и на Лавеле. От деца сме възпитавани в занаятчийски дух. От 8-ми клас, от първи ден на ваканция до последния ден на ваканцията, съм работил при баща ми като чирак. Няма отсъствие да мрънкаш и така нататък. Но това не е само важно да ходиш и да работиш, важното е да започнеш да обичаш този занаят. Така в продължение на няколко години съм чиракувал. След това съм прекъсвал, за 32 години не съм му помагал. И след това съм започнал отново 88 година, до ден днешен, професионално може да се каже 28 години. 67 година в България са затворени всички занаятчийски училища. Единствено човек може да научи занаят в някои от големите предприятия в София, това са Спортпром, Леда, Райдовски и някои други. Но установява се, че там не се учи занаят, тъй като няма традиции. Иначе 90-та година след ликвидацията на заводите, около няколко хиляди така наречени уж майстори, нито един от тях не е отворил работилница. Това означава, че е имало няколко добри майстори, покрай които са получавали работа останалите, и не са били заинтересовани. И най-важното е това, че всеки, който е работил, не е мислил какво ще стане утре. Държавата е трябвало да се грижи за него, на другия ден да му осигурява работа, да му осигурява пари, а той самия не се заангажира с нищо. Занаятчийството не се учи за ден-два, а се учи за няколко години. При което, първоначално, този, който иска да бъде ученик, той не може да си изкарва парите, които би, колкото и малко, да му дава майстора. Всеки иска, отведнъж като дойде, да изкарва много пари и ако може да работи един или два часа от 8-те часа работен ден. Това на практика доведе до пълен отлив на някои младежи да се занимават с занаятчийство, било то с средно образование, висше образование, защото много среднисти и висшисти са без работа. Сарашкият занаят е ръчен занаят. Не подлежи на модернизация. Учи се бавно и трябва да се работи много качествено, за да се привличат клиенти. Удар по занаятите днеска нанасят много икономически фактори. Примерно, един колан, направен от добър майстор, примерно ще струва от 20, 30 до 40 лева. С страхотни якостни качества. Един колан от илиенци или внесен от разни други, дори продаван в луксозни магазини, върви на много по-ниска цена и с 10 пъти по-ниски якостни качества. Химията дава лукс на изделията, макар да нямат якостни качества. Не вярвам да отмира този занаят. Напротив, вярвам, че ще се възроди, ако държавата създаде база за обучение на отделните занаяти. Според мен занаятчийството ще се възроди от провинцията, от малките села, от малките градове.
Затова, защото там поминъка е много труден. Все пак много от дейности и живота ги кара да си ги вършат сами.